Връщам се в ерата, в която си говоря на телефона. Не знам за хората каква техника за подреждане имат, но аз опитвах да имам 30% от гардероба празни. Но никога не успявах. Успявах да имам 30% от гардероба празни, като не включваме дрехите, които бяха за пране в този момент. Съответно, никога не съм имала 30% от гардероба празни, защото след като ги върна дрехите от панера за пране, то отново става без въздух. Става супер пълно, няма място за... смисъл, няма въздух. Аз искам да има място за въздух. И най-накрая реших, че не мога така да живея повече. Изхвърлих дрехи, които са ми от когато съм била на 14 години. Защото аз не ги нося, открих, че имат някаква очевидно сантиментална стойност, която няма никаква функция в моя живот, освен да ми претъпка място в гардероба. И просто ги изхвърлих, попрегръщах ги. Беше сантиментален момент. Но пространство ми е по-важно, каквато и да е сантименталност. И тръгнах оттам, когато исках да говоря, че е по-добре да знам, че всички дрехи в гардероба ми, когато взема и ги лека, ще се чувствам добре в тях съответно. Няма да сменям, да обличам, защото по някаква причина не ми харесва как ми стоят. И ще спестим много време от живота си за функцията наречена преобличане, защото не ми е нужно. Може просто да се облека веднъж и това да е. Стига толкова. Всъщност, дрехите още не са изхвърлени. Чакам от една фундация да ми отговорят. Това ли сте? Тук има още много. Но още две турби. Буквално супер много дрехи, които аз не нося или носих само ние също на крайно време да почна да си разнообразявам живота, защото съм като Кендис от Финиас и Фърб. Тя винаги тръгва да облича нови дрехи, но никога не облича различни. Аз се чаках Кендис да облече нови дрехи. Така гардеробът ми изглежда ето така. Нямам снимки от преди. Долу пак изглежда супер претъпкано. Не е чак толкова, но ето тук. Преди, буквално, трябваше да се боря с сили, да прилагам сила, за да мога да си взема каквото и да е. Сега тук има хаос. Много ми харесва да има малко хаос, т.е. да има въздух, но да не е подредено и да мога просто да ги мятам вътре. Нещата от към панталони има много. Това отново не е претъпкано. Преди буквално всичко беше докоре и супер хаотично. И така. И тук може да има хаос. Добре, няма чак толкова много хаос, но сравнително се опитвам да има място за хаос. Чантите, не ги коментирам, защото това не спасяваме. Схвърлих няколко, но не става. И за качалката и нея не коментирам, защото и тя е неспасяема, но има място в гардероба за някакви тези неща. Отнема няколко дни. Още не съм готова с всичкото подреждане, защото над прословутия гардероб има супер много неща. Ценопотребни, отбутха в цена 10. То има супер много непотребни и стари неща, които просто искам да изхвърля, защото не ми трябват. Или поне да пренаредя и да освободя
много пространство, което да не използвам и да седи празно пространство. Мисля, че мотото ми за подредба е празно пространство и въздух. И освен това, не искам да отделям време да си избирам дрехи. Не е кой знае колко специален процес, за да отделям значимо време от своя живот. Няма лошо в това, но в степен ми се струва супер безсмислено като процес. Напрягащо е. Чуди се, заходи ли си, мата така, монака, моля. Напряга, просто напряга и затова не искам да се напрягам за глупости. Ставам дрехите, като ги облека, ги обличам, не го мисля, излизам си и това е.